Здравейте, приятели! Войната в Газа е на крачка да приключи. След като Доналд Тръмп постави условия, вече няколко от тези условия са изпълнени. В Хамас бяха останали около 48 заложника. 28 от тях бяха екзекутирани, 20 бяха върнати при техните близки хора. И за сега огъня в Близкия изток, най-вече в ивицата Газа, ще спре и се надяваме в най-скоро време наистина да подпишат вече примирие. За сега все още се водят преговори. Като гарант за сигурността са три държави: Катар, САЩ и Турция. Но най-голяма роля в това изигра САЩ. Като САЩ направи така, че примирието между Палестина и Израел да се случи в най-скоро време. Нека да се надяваме, че тази безсмислена война ще спре и да се надяваме, че както спре тази война, така ще спре и войната в Украйна. Защото там все още Владимир Путин не може да направи така, че войната да спре. Той все още иска да окупира голяма част от Украйна. Това за жалост носи последици на света, но най-вече на Европейския съюз. Огромно ликуване в Израел и чисто облегчение. Последните 20 живи заложници на Хамас са свободни днес. Те бяха изведени от ивицата Газа към своите роднини след повече от 2 години в ръцете на терористите. 738 дни Израел чакаше този ден. Освобождаването на заложниците е важен момент. На мирния план на САЩ за Газа това включва и факта, че днес близо 2000 палестинци бяха освободени от израелски арест. Американският президент Тръмп специално пътува до Израел и беше честван в парламента. Особено емоционален обаче беше денят за роднините на заложника. Дрей продължава: EDZANZUKER вероятно не е видял този момент да идва. Осъществяване на изненадващо телефонно обаждане до сина и краткоматан, докато той все още беше в ръцете на Хамас. Няма повече война. Всички се връщате у дома. Скъпа моя, свърши. Малко по-късно тези сцени в ивицата Газа. Хамас предава останалите живи заложници на 2 етапа на Международния комитет на Червения кръст. Тези превозни средства ги откарват при израелската армия. Това публикуват тези записи, които чакат в база близо до ивицата Газа. Виждат за първи път снимки на освободените. Малко по-късно една Зангалкер също може да прегърне сина си след 737 дни. Междувременно в Тел Авив хиляди се събраха на така наречения площад на заложниците. Да видиш, че са живи, че стоят на двата си крака, както майка вижда отново детето си. Това е прекрасен ден. Накрая в ивицата Газа имаше 28 мъртви заложници. От Хамас съобщават, че тази вечер са прехвърлили. Израел освободи над 1700 палестинци от ивицата Газа, които бяха арестувани след октомври преди 2 години и държани в затвора без обвинение. 250 други палестински затвори